напомня съотношението на ударите 20-7 в полза на тайванците, а сега българите в атака. Ходулов, Станимиров. Не успя той да задържи шайбата. Вачков напред за Ходулов. Добре се освободи Ходулов, опита изненадващ удар на бекхенд. От външната страна на вратата попадна шайбата, а сега тайванците не бързат. Изчакват да се намери достатъчно добре пласиран техен съотборник и съответно сбъркаха веднага. Имал съм възможност през годините да наблюдавам какво се случва с тези нации. И корейци, и китайци включително. Те са много добри на юношеско ниво, но когато се стигне вече до мъжко, цялото това трениране изведнъж почва да се разпада и допускат много брак. Както между прочим и днес виждаме. И ето идва веднага втория гол. В потвърждение на моите думи, засуетиха се тайванците, не успяха да се ориентират и Блинов бе на чудесна позиция пред вратаря По и покачва резултата на 2-0. Доста бързо, по подобие на началото на матча, когато в третата минута Кареев отбеляза първия гол. Сега постигаме втори гол. И България вече доста убедително. А сега нова възможност за Кареев. Да видим. И ето го гола, трети. Българите окрилени не спират да радват публиката, която е дошла днес на Великден в този хубав празник да наблюдава на живо този матч. Оживиха се и трибуните, а и играта на българите е шеметна. В началото на матча Кареев отбеляза и сега постига втори гол. И така, героите от вчера, ако мога така да ги нареча, Блинов и Кареев, и днес блестят. Първи гол на Кареев, втори на Блинов и трети отново на Кареев. Чудесна спойка има между тях двамата и доста безапелационно те изведоха България напред. Шутът сега на Лин бе покрай вратата, след което играта е спряна и ще бъде подновена пред вратата на Иван Стойнов. Не са изминали още и 2 минути. Доста по-добро темпо показват в отбелязването на головете българите. Първата третина в третата минута, а сега много рано в втората третина постигнаха 2 гола. И ако не ни мине котка път, това би трябвало да бъде ясен сигнал за крайния изход, макар че има да се играе още много време. Стаменов. Добре за Залеев. Малко неудобен се получи паса, но успя Залеев да държи шайбата. Далечен шут на Георгиев, който е спасен от По и вече Тайван напред. Лин. Това е Куан Лин. Ако някога се случи да имам неточност при играчите на китайско Тайпе, моля да ми извините, но наистина с тези еднакви фамилии и много трудни първи имена не е изключено човек да сбърка. 17:23 остават до края на втората третина. Твърде рано казвам колко остават, но наистина шеметно начало на тази третина за българите.
с вчерашните 2 гола вече на дуета, ако мога така да го нарека, Кареев Блинов има 5 гола. Макмалин добре задържа шайбата и там Кожухаров. Много бърз е Кожухаров и сега шутът му не се получи, бе блокиран. Успяват българите да пресечат началото на тази атака. Джоров. Кожухаров. Бе блокиран той. А Стоилов връща шайбата в зоната на Тайпе и това ще бъде офсайд. Не успя да се ориентира добре Кожухаров, че това ще бъде офсайд и отиде да атакува тайванския състезател. Булата ще бъде пред зоната на По. Добре се развива този двубой. Българите са самочувствие, окрилени след вчерашната победа. Виждаме ги свежи и доста добре построени днес. Няма пропуски в отделните звена. И все пак Кареев и Блинов са над всички. Оправдават те по този начин наличието на български паспорти. Ако направим аналогия и още един гол! Незабавно след булата шайбата попадна в Чальов, който без да му мисли много изпрати далечен удар, който пронизва за четвърти път По. 4-0. Вихрено начало наистина на тази третина. И дали не обмислят вече в щаба на Тайпе смяна на вратаря. И двамата вратари са участници от миналогодишното световно първенство в Дънедин, Нова Зеландия. Но днес не намират качества да противодействат на българските нападатели. Исках да довърша това, което имах предвид за аналогията с баскетбола и получаването на български паспорти от редица американци и най-различни други националности, които уж идеята беше да играят за България и да подсилят националния отбор. Нищо в крайна сметка от това не се получи. Повечето трупат визитки, след което си намират отбори в Европа за повече пари, а националният отбор разчита основно на българи. Ходулов! Добър изстрел на Ходулов на чудесна скорост. Той излезе срещу вратаря По и шутът му бе отклонен в мрежите. Ще има нова була. Българите не спират да показват разнообразна игра. Има и взаимодействие в зоната. Имаше далечен шут на Чальов, който прониза, сега контратака, която изведе Ходулов сам срещу вратаря. Различни варианти, различни тактики за преодоляване на не много високите тайванци. Те са бързи, но имат доста дефицити и по отношение на тактиката, и по отношение на техниката. Но това само може да бъде от полза за българите, които след 25 минути игра са напред с 4 гола. Забави се за малко булата, имаше състезател на Тайпе на леда, всичко е наред и отборите са готови за подновяването на играта. Нов удар на Блинов спасява По. Сега Кареев овладя тази шайба.
Наков за Блинов, назад Георгиев, Кареев, Георгиев и шайбата е отбита за момент от По, а сега на далечната града добре бе застанал Блинов, не стигна шайбата до него. Назад Стоилов с далечен шут спасява По. Направо е за съжаление и ми е чудно как тайванците успяха да победят Киргизстан с 5-1, но ето след 3 не особено убедителни матча българите блестят, особено в днешния матч. Няма като че ли съперник срещу тях, каквото поискат, това правят. Ето и сега контратака, която да видим дали ще успее Залеев да стигне. Не успя, това ще бъде айсинг. Ето и броя на ударите кръсторечив. 8-1 в втората третина в полза на България и 3 безответни гола. Шайба за Тодоров. Прибърза с паса и не се получи той добър. Остана Тодоров в зоната да забави атаката. Опасно е това. Успяха българите да изчистят шайбата, която бе опасно пред Стойнов. А сега Стаменов овладява тази шайба и напред за Залеев. Ще стигне първи, той няма да има айсинг. Добро владение на Залеев до мантинелата. Не успя Пейчев да задържи. Лин. Дали за момент нямаше 6 човека на леда? Не реагират реферите, но съм убеден, че имаше повече играчи на леда. Както се казва, човешко е да се греши. Добра намеса и още една-две поредни добри намеси на Стойнов. И шайбата вече лети напред. Пировски е там, успя да забави атаката на Тайпе. Джоров притеснява Макмълин. Пировски за Ходулов. Да видим там ще има ли българин. Без да гледа подаде Ходулов и там не се намери негов съотборник. А сега шайбата е отбита от защитник и напред Джоров за Ходулов. Не успя добре да поеме шайбата Ходулов. Забърза се играта. Да видим кой няма да издържи. За съжаление Чен Лин намалява резултата на 4-1 при тази бърза атака за отбора на Тайпе. Точно това говорех, кой няма да издържи. И ето българите допуснаха един сравнително лесен гол. Пресечена атака в централна зона, пас на синята линия, напредна Чен Лин и успя да отбележи гол, който намалява разликата на 4-1. Нищо страшно не е станало. Просто българите повече трябва да внимават за именно такива ситуации. Боен пас. Блинов е повален. Няма сигнал. Шайбата лети напред, но не успява да напусне зоната на България. И сега Стаменов с владение. Кареев.
Добре, измъкна той шайбата, премести я от форхенд на бекхенд, след което пак на форхенд и едновременно с шута бе повален, вратата е изместена. 11:51 до края на втората третина, резултат 4-1 за България. Те така напред е България в броя на ударите, 8-3 вече. Шайба за Стаменов. Това е Георгиев, много се извинявам. И това е офсайд. Булата ще бъде подновена пред зоната на България. Подулов е на булата заедно с Чальов и Станимиров в нападение, а в защита Стаменов и Георгиев. Измъкнаха тайванците шайбата. А сега шайбата е пресечена от Ходулов и напред за Станимиров. И шайбата остана за момент ничия след атаката на Ходулов. Не стигна до нея Станимиров, който бе в близост. А тайванците побързаха да извършат айсинг. Играта се разпокъса след гола на Тайпе и доста, да ги кажем така, не умели действия и в двете формации. Да видим сега българите дали ще успеят да задържат шайбата. Не успяха и Тайпе напред. А сега контратака, да видим Блинов за Наков. Не стигна шайбата до него. Блинов в непосредствена близост бе Блинов. Шайбата бе спасена. Далечен шут на Георгиев. Наков овладява, Блинов добре пази. Шайбата попадна в някои от играчите. Нова възможност. Разбъркване, което завършва с пресечен пас на тайвански състезател и шайбата отново е в зоната на Тайпе. Лин с изненадващ удар през човек внимаваше Стойнов. 9:59, половината матч вече измина. България убедително напред с 4-1, но като че ли леко забавиха темпото на нашите състезатели. Няма и много удари към тайванския вратар. Да видим това дали ще бъде нещо временно, за което аз се надявам. Опасно бе това положение пред Стойнов, успя той да се намеси. Продължават да владеят тайванците. А сега Макмълин ще успее ли да стигне първи до шайбата. И нов далечен шут на Ли. Женгвей Ли. Изпрати той от синята линия шут, който е спасен от Стойнов и нова була. 9:25 до края на втората третина. Резултат 4-1 за България. Казахме вече, това е важен матч за българите.
При победа те ще запазват мястото си в тази група Б на втора дивизия. Няма да има промоция. Израел, независимо че заеха първото място, няма да се изкачат по-нагоре. Вече за пореден път напомням това нещо. И по този начин тази група ще се запази в същия състав и за следващия сезон. А очакваме да видим, ако приемем, че Тайпе ще бъде изпаднали отбор, кой ще се присъедини към тази група за следващия сезон. От утре започва тази група, където са Босна, Хонг-Конг, ЮАР, Узбекистан, Турция. Доста интересно ще бъде и там. А ние ще направим една ваканция до началото или средата на октомври, когато ще започнат новите излъчвания на българското мъжко първенство. Да е живот и здраве, разбира се. Предстоят сериозни предизвикателства по отношение на обезпечаването на всичките държавни първенства с нарастването на цените и така нататък. Предполагам, че всички вие се досещате. И това е действителността. Не успяват българите за трети пореден път да извадят шайбата от зоната. И най-накрая Кудулов за Станимиров. Ситуация 2-1. Кудулов не успя да върне двойния пас за Станимиров. Иначе атаката бе вихрена. А сега отличен бекчек на Чальов. Да видим дали ще успее. Възможно сега за Кудулов. Шутът му минава по край вратата. Преди малко пропуск и на Станимиров. Чальов добре се освободи във ъгъла. Там ще остане ли шайбата в владение на България? Да. Далечен шут на Георгиев. Стоилов пресече този пас и изпрати шайбата в зоната на Тайпе. 6:51 остават до края на втората третина. Наков добре върна, а сега Стоилов за Блинов и нова възможност. Не успя Блинов да довкара с лакрос способ тази шайба. Продължават българите да държат близо до синята линия. Далечен шут и спасява По. Шутовете вече 11-6 в полза на България. Резултатът 4-1. На два пъти в първата и във втората третина ударно започнаха българите. Първата третина с 1 гол, а втората третина с 3. Което и дава разликата. Пейчев. Залеев. Томислав Георгиев не успя да удържи шайбата в зоната. Сега отново Георгиев напред. Бе пресечен неговия пас. Тодоров не забелязва той, че Залеев има проблеми. Получи той удар и за сега е на леда. Надяваме се нищо сериозно да няма. Докато чакаме играта да се поднови, да споменем какво се случва зад океана. Там, знаете, остават броени дни до края на редовния сезон и започват плейофите. Миналогодишният шампион Флорида няма да успее да защитава титлата си. Изпадат те от плейофите. А Вашингтон с Овечкин победи Питсбърг тази нощ с 6-3.
и Овечкин вече има 929 гола, 756 асистенции за 1685 точки. Бе съотборник той на новобранеца от Беларус Иля Протас, брата на Андрей Протас. Това е тема, която ме вълнува доста настойчиво през този сезон, а и през последните няколко сезона. Уж има изолация, не спират да купуват играчи от Русия и от Беларус зад океана. Доста интересна ситуация. А сега Джоров да видим в добра позиция, не успя да намери той свой съотборник. Не се получи и паса на Макмълин. И сега отново Макмълин напред. За Джоров да видим сега добър шут прави Джоров. И отново припламват искри. Замесен е Джоров. Да видим дали той ще бъде отстранен. По всичко личи, да. Получава той наказание за грубост, а за удар с стик от игра е отстранен и състезател на китайско Тайпе. Пет на 5 ще бъдат двата отбора. Знаете, при съвпадащи наказания числеността се запазва. Удулов не успя той да владее отскочилата шайба. Стаменов. А сега тайванците с възможност. Шайбата лети напред и там и овладява Стаменов. И това ще бъде айсинг. Мо Пенг е отстранения състезател с номер 12 от състава на китайско Тайпе, заедно с Ангел Джоров. И невероятен пас първо на Кареев към Блинов, след което чудесен шут, а дори си мисля, че вратаря на китайско Тайпе не разбра как успя да спаси този шут, но резултат остава непроменен. 4-1. 4:22 до края на втората третина. Отново шайба за българите. Минава по край вратата този далечен изстрел на Стоилов. Продължават да владеят състезателите на Тайпе, а да видим кой е нарушил правилата. Това е състезателя за препречване. Състезателя с номер 7 Ивайло Георгиев се отстранява от игра за 2 минути и сега пауърплей за отбора на Тайпе. 4:02 до края на третината. Резултат 4-1. Настаниха се тайванците. Лин владее. Банк и спасява Стойнов. Разиграха прилично състезателите на Тайпе, отправиха удар, но достатъчно опитен вратар е Иван Стойнов, за да няма проблеми за него. 3:37
до края на втората третина. Минута 36 от наказанието на Георгиев. И Стаменов доста авторитетно изчисти тази шайба. Секундите минават. Продължават да притесняват доста настоятелно българите, състезателите на Тайпе. И сега не успяха да удържат шайбата в зоната. Там е Ходулов. Не успя и той да отнеме шайбата. И сега отскочилата шайба е в Ходулов, който просто я изважда от зоната. 2:44 до края на третината. Опитват се да сменят начина на влизане в зоната. Успяха този път от Тайпе. Ванг. И отново Ванг. Далечен шут спасява Стойнов. 11 секунди от наказанието на Георгиев. 2:13 до края на третината. Българите понамалиха оборотите като че ли и това доведе до това наказание и до ситуация, в която се играе в българската зона, но това е логично, като се има предвид пауърплея. Но не трябва да се отпускат. Все пак в началото на нашето излъчване казахме, че този матч е от много важно значение. И вече Георгиев се завърна на леда. По 5 са отборите. Нямам нищо против, ако така държат шайбата зад вратата си състезателите на Тайпе. И този път опасно Лио шутира, успява да се справи. А сега да видим кой е нарушил правилата. Състезател на Тайпе за удар с лакът. Състезателя с номер 5. Хонг Ву. Ще догледа той третината от пейката на наказаните, ако разбира се нашите не успеят да отбележат бърз гол. Бях започнал да казвам, че ако така държат шайбата за вратата в търсене на състезател, който да изнесе шайбата от зоната, нямам нищо против. 20 минути минават доста бързо. Така че да обобщим, че българите са на 20 минути от оставане в тази група. Шайбата ще бъде овладяна от Кареев, който намира Блинов. И отново Кареев, и отново Блинов. Ходулов. Нова възможност за Ходулов. Добре се завъртя по край вратата. Блинов. Чальов. Блинов. И най-накрая шайбата стигна до Наков, който не се поколеба да отбележи петия гол. С човек повече за втори път България пронизва вратата на Тайпе. Този път Наков е голмайстор. Утвърден голмайстор е той и в българското първенство и на редица световни първенства за юноши и младежи. Сега при мъжете от няколко години затвърждава авторитета си и реномето си на класен хокеист. Дава спокойствие 53 секунди преди края на втората третина в българските редици. Чудесно се развива този матч за нашите състезатели.
5-1. Много голяма част от черногледците предричаха друго развитие на българския национален отбор, но ето момчетата се мобилизираха, успяха да покажат на какво са способни и са устремени към втора победа след феноменалната победа нощи срещу отбора на Исландия. А исландците, може би разстроени, успяха да загубят днес от Израел и, както вече споменах, се наредиха трети в крайното класиране. Но това няма особено голямо значение, с оглед на това, че тази група ще се запази в същия си състав и за следващия сезон. Секундите се изнизват. 25. Българите не дават на шайбата да напусне зоната на Тайпе. Шутовете 17-10 в тази третина, но преимущество дошло след първата третина в общия брой 30-24 в полза на Тайпе. Третината се доиграва вече. Последни секунди. И ще има нарушение, което ще остави България с 4 човека за 8 секунди. Симеон Кареев. За предпъване Симеон Кареев се отстранява от игра за 2 минути. Шайбата е спечелена от Тайван и успяха българите да изчистят напред. И слага край на втората третина. И така, уважаеми любители на хокея, след 40 минути игра на Зимния дворец в София, България води на китайско Тайпе с 5-1. Прекъсваме за кратко, след което се завръщаме